Предаването днес продължава. Ето какво остава да видите до края. Какво остава скрито за певеца Вилислав Андреев? Следващият ми гост е млад и талантлив изпълнител, който може да се похвали с много международни награди на музикални конкурси. Нека видим кой е той в следващото видео, преди да го поканя при мен в студиото. Даже без адрес вече съм пред вас и звъня. Хиляди седи точно твой стил на черта. Удря като ток, всеки кратък срок в любовта. Вилислав Андреев и ще си поговорим за неговото видео, което наистина е много ми е приятно. Предизвикателно. Заповядай. Много красива дама има в твоето видео, която се движи по една маса, може по средата, за да ти е по-удобно. Идеално. Да се облегнеш, да си говорим. Как се чувстваш? Ново парче? Готина. Тя е плеймейтка, Мартина Юрукова. Иначе съм супер, много се радвам, че парчето се възприема много добре. Вече има над 200 000 гледания в YouTube. Кажи ми кога започна да се занимаваш с музика, защото аз прочетох за теб, че имаш много награди от международни конкурси. Имам. Започнах да се занимавам още като дете. Всъщност в началото не бях много сигурен. Една учителка по музика в училище, може би 5-6 клас, ми каза, че съм добър в пеенето и трябва, ако искам да се занимавам по-сериозно, да почна да ходя на уроци. И аз започнах да ходя на уроци. Първо при една преподавателка по оперно пеене. Много интересно, от опера към поп-фолк. Да. Накрая това си избрал. Точно, да. Мария Касабова в Велико Търново. Но аз не исках да се занимавам точно с оперно пеене, просто исках да се развия по-бързо и тя наистина ми помогна, но ме насочи към поп-музиката, защото видя, че операта... Да, ма казваш поп-музика, да. Обаче това не е поп-музика, това е друг жанр. Как да. стигна до поп-фолка? Може би защото е най-слушания в момента. Това започнах да ходя на уроци по поп-пеене, R&B, джаз. След това кандидатствах в музикалната академия, вече завърших даже. И миналата година започнах с поп-парчета. Имам 2 поп-парчета преди това, но просто видях, че нещата не се получават с поп-музиката и реших да се насоча към нещо по-комерциално. Има такива изпълнители, млади, които започват с друг стил и поп основно, след това преминават леко към поп-фолка и изведнъж си става чист поп-фолк. Да. Защо обаче? Ето, Клавдия, която преди малко и ти чу, тя каза, че не иска да променя стила си, колкото и да е трудно в годините. Чака, стават бавно нещата, но се случват. При всеки е различно. Аз се възхищавам на нея, че продължава и не се отказва, но аз съм преценил, че няма смисъл и за мен да занимавам с поп-музика и да инвестирам пари в поп-музика и в проекти, свързани с поп, е загуба на пари. Това означава ли, че ти го правиш за пари? Защото в случая не го правиш заради музиката, която е на душата ти, а го правиш чисто за това, което ще вият феновете, което ще ти донесе пък на теб. Нали? В крайна сметка трябва и пари да си иска. Винаги идва момента, в който ти трябва да си плащаш сметките, да имаш какво да ядеш, така че винаги идва до финансовата част. И точно за това реших да сменя. Какъв е ефекта? Има ли такъв? Да, мога да кажа, че вече имам 2 поп-фолк парчета и със сигурност се чувствам много по-успешен и много по-популярен, отколкото ти чувстваш ли се добре? Защото това е да... Значи ти си харесваш този стил, в смисъл не се бориш срещу себе си в името на кариерата. Аз в принцип винаги съм казвал, че не искам да се поставям в граници поп-фолк певец, поп-певец. Аз съм певец и
правя това, което ми харесва, което ми е на душата. Сега съм пуснал поп-фолк парчета, мога да реша след това да пусна някое по-R&B. Ами да, обаче така няма ли да объркаш Не мисля. музикалните фенове, защото има хора, които казват, този пееше поп-фолк, сега почна да пее чалга или обратното, нали? И някак си объркваш феновете, които стават Не години. мисля, точно пък си спечелвам от всички различни жанрове, фенове и почитатели. Точно така се получи и повечето хора, които бяха с мен от началото на кариерата ми, когато тръгнах миналата година с поп-музика, си останаха и сега. И си ме подкрепят, Значи те просто харесват слушат и двата песните ми. стила, това е Да, разликата. точно. Но за хората, които слушат само поп-фолка, не разбират от рап, да речем, те няма да те слушат след това и ти ще ги загубиш, нали? Да. Го знаеш това? Или Но трябва обратното. пък да си различен и да се отличаваш, защото не можеш да се уеднаквяваш и да правиш само един стил музика. Аз Това е какво ти си различен, защото ето, конкуренцията в поп-фолка е убийствена. убийствена, много е трудно. Да. Твоето видео абсолютно е конкурентно на останалите, според мен. Изглежда много добре. Но с какво ти ще впечатлиш публиката? Ами аз гледам и във визията си да съм различен и да не съм с типичната за поп-фолка визия. Определено не изглеждаш като Да. поп-фолк изпълнител. Ето, може колегите да те покажат абсолютно, може би повече към хип-хоп. Я Хип-хоп. се изправи. Я да види колко си висок. Ти Ами между другото, си 1,90 съм. Доста висок. Височък Моделче. младеж. Моделче, да. И какво говорихме за визията всъщност? Да, аз гледам да се отличавам главно от едното от нещата, с които искам да се отлича е с визията, друго е с песните. Предната ми песен беше доста регетон, вкарахме в нея, но пак с балканско звучение, тази пък сме вкарали много R&B, микс пак между поп-фолк и R&B, много добре се получи. Даже има и рап в нея. И като се говорихме за визията, изглеждаше много естествено, защото има изпълнители, които даже да не Да. кажа повечето в поп-фолка, те са доста напомпани. Мъжаги. Да. Мислиш ли да промениш нещо по себе си, за да изпъкнеш, защото пък ако си много естествен, не знам дали ще си достатъчно. Аз мисля, че хората точно това харесват в мен, че съм естествен. Ето в един че- Фики Стораро, аз си го спомням преди години, не беше чак толкова голям. Това момче стана огромен. Да, ами те точно това харесват в него и той на това набляга, докато в мен харесват други неща. Аз не мисля да наблягам чак толкова на това. А какво харесват в момента поп-фолк феновете и какво смяташ ти да им дадеш от себе си като музика, като визия? Ето кажеш, че си различен. Да. Наистина, ако те срещна по улицата, не бих казал, че пееш поп-фолк. Ами, По-скоро ми прилича на Дрейк, мисля, че се казва. да, много често ме сравняват с него. Той е един от изпълнителите, с които ме сравняват визуално, но какво харесват почитателите на поп-фолка? Ами, доста е относително. Какви са тенденциите? Айде така да го Но кажем в момента поп-фолк. точно това се наблюдава, че поп-фолка дърпа към R&B, към Криско, Гери, И май Никол. обратното. Да, И R&B-то към обратното. поп-фолк. Аз винаги съм казвал, че в един момент те ще се препокрият музикалните И жанрове. успяват, според мен, все Да. повече. Дори изпълнители като Криско, като Гери, Никол се слушат, според мен, и в поп-фолк Ами заведения. аз искам да ви кажа, че понеже ходя много по заведения, поп-фолк и не само, но в поп-фолк заведенията Криско, последната му песен е една от най-въртяните. А мислиш ли, че това е чалга, според теб? По-скоро ми звучи като Не. румънски хит, отколкото като поп-фолк. Аз Криско много го харесвам и харесвам това, което Не го- прави. И той за мен е най-сериозният от рап изпълнителите. Не знам дали им ни гледа, но наистина е един от най-сериозните изпълнители. И си мисля, че трябва да се учиш от такива хора, защото ти сега започваш, може Точно, би, да. професионално. Ами аз се възхищавам от рап изпълнителите и на него, и на Килата. И двамата ме кефят много. Но като цяло по-комерциален е Криско и музиката му е по-много по-лесно смилаема. И дали е по-фолк парчето му? Не мисля, но може би бит е такъв, че да се възприеме от... От всички. Да, Това, което може би и ти искаш да постигнеш точно да. с музиката, която правиш. И все пак споменахме твои награди. Кажи ни, кои са най-престижните фестивали и конкурси, на които си се явяваш, защото май не са малко. Не, никак не са малко. Аз, когато започнах да се занимавам с музика, в началото, както ти казах, не бях много сигурен в мен. Преподавателите ме определяха като много талантлив, но аз нещо не си вярвах много. Трябва да си вярваш, как, нали искаш да И успееш. точно затова започнах да ходя по такива места, за да има къде да се изявявам, да се сверявам часовника, да
Да се трупаш опит, според състезавам, мен. да. И в крайна сметка, в началото, когато започнах да ходя по конкурси, нямах кой знае какви големи постижения, но с времето ставах все по-добър и почнах да печеля и много големи награди. Първи места, гран-прита, покани за други фестивали. И като цяло по-големите ми постижения са в последните 5 години, Къде, може в кои би. държави си бил? И съм бил на много места. В Русия, в Армения, в Италия съм бил 2 пъти, в Испания. Браво! Ето, В значи Румъния. може да се случват нещата Да. и в чужбина и защо не пък някой от парчетата ти да достигне и до фенове, които са те гледали и там. Те достигат, между другото, и ми пишат много хора, които са ме добавили, примерно във Фейсбук, там харесали са ме и ми пишат, че харесват музиката. Примерно много хора от Испания, между другото, много се кефят на... Почва и по-в-испански Да. на стил и звучене, може пък да докоснеш То, испанската. между другото, в момента това се аудитория. котира много, е много модерно. То да се- винаги се да. е котирало, да. Този стил музика, темпераментна, няма как. Предлагам ти обаче заедно, благодарим ти за това гостуване, ти пожелаваме в музикален план много успех, но все пак е преди обед и ти предлагам заедно да проследим и да видим какво се случва в кухнята при колегата Асен Манасиев и главният готвач на футболният отбор Байерн Мюнхен. Здравейте, момчета, и какво сготвихте за обяд?